Здравейте хора! Както виждате, днес ще покажа всички нови неща от най-новата версия на Майнкрафт точно сега. Първото нещо е, че вече не се спалват нови овце, а вие може да ги бъдете в различни цветове. Тук съм направил една зелена и една оранжева. Това става като вземете от тези от цветята, където се правят. Тук, където пише боядисване, натискате го и красността стане червена. Ако искате сега да ядисате тази, ето. Пак там и ето. Стане червена. Второто нещо е, че вече има много нови различни легла. Едно от тях е черното, но има също така още много. Те са бели, червени, лилави, розови, сини и много други. Следващото нещо е, че има нови подобни неща, като честове. Това според вас са блокове, но не са. Това си е чест. Ето. Това доста го улесни примерно за мапове или да просто да откриете някои неща, като диаманти, злато и много неща. Следващото е, че има нови зомбита. Ето едно от тях. Това са тези неща, които летят. Те сигурно са откарани, не съм проверил. Следващото са ето тези. Те са много силни и могат да направят само едно нещо е така. Гледайте сега. Ако това видяхте просто... Гледайте сега пак. Уоу. Това са другите. Те удрят с брадва. Ето. Уоу. И просто така, ако вие ги намерите, по-добре бягайте от тях. Следващото нещо е, че има нови глини. Ето една от тях. Ето ги, тя пак. Трудно се чупи също. Ето ги. Ето ги тех. Има бели, пак сиви като леглата също. Така. Следващото нещо е, че има също така вече и бетон. Ето. Зелен бетон. Което това го леснява за много къщи, за да се направят. Така. Другото нещо е, че вече може да се появява Ender Dragon. Точно така, чухте ме Ender Dragon и сега ще ви покажа как. Само... Оп. Оп. Пак сбърках. Dragon. И ето го. Добре. Така. Следващото нещо е, че има ново нещо като отваря, но той е талисман, ето. Той е тотем, де. Ето ги, тотем на безсмъртието. Ето това е, но само да ви кажа, не го използвайте, то не действа. Аз го пробвах на Survival и нищо не стана. Но, ако не ми вярвате, все пак пробвайте. И така. Хора, това беше от мен. Надявам се клипът да ви харесал. Ако е така, оставете един лайк, надраскайте един коментар и се абонирайте. Това беше от мен. Довиждане.